Защото не чрез думите си, а чрез своите действия ще въздадем слава на живота си. Софокъл. Здравейте! Казвам се Дмитрий Буряк. Аз съм основател на компания Vision International People Group. Сега ще ви разкажа за нашата компания. Но преди това бих искал да ви предложа заедно да направим едно пътуване във времето. Да надзърнем. Да надзърнем в миналото. Там, откъдето сме започнали. С какво е започнало нашето съществувание на планетата, която носи това гордо, звънко и нежно име Земя? Преди милиарди години в света господствал черният космос. Светът, какъвто го познаваме, изобщо не съществувал. Имало единно пространство, от чието процеси на трансформация се е появила Вселената, в това число и нашата Слънчева система. Като резултат от обгръщането на Слънцето от протопланетен облак, се образувала нашата обща планета – синята планета Земя. Благодарение на уникалните си природни условия, Земята станала мястото, където възникнал и се развил органичен живот. В хода на бурните еволюционни процеси, протекли на Земята преди половин милион години, се появил Homo sapiens, мислещият човек. Замислете се, хора, това сме ние. На определен етап от еволюцията човекът станал активен участник в този процес, създавайки такива невероятни неща като производствените технологии. Вече успяхме да излезем в космоса и да се разходим на Луната. Съвременната наука постигна невероятни успехи практически във всички сфери на знанието. Тя овладява космическото пространство и се стреми към нови върхове. Но ние забравяме, че създавайки най-нови производствени технологии и увличайки се от научно-техническия прогрес, все повече се отдалечаваме от естествените си корени, от природата. В крайна сметка човекът се е поставил на ръба на катастрофата. Това е преди всичко духовният упадък на човека, на индустриалното общество. Замърсявайки околната среда, унищожавайки всичко живо наоколо, човек унищожава сам себе си. Спрете! Хора, ние не искаме това да се случи. Замислете се! Престанете да се самоубивате! Днес, за да не се случи нещо подобно, сме длъжни да се върнем към първоизточниците. Това е нашата природа. За да оцелеем днес, не са ни нужни машини и мрачните постижения на научно-техническия прогрес. Днес човек има нужда преди всичко от духовно спокойствие и здраве. И ние разполагаме с всичко това. Ние имаме всичко необходимо. В продължение на милиарди години природата ни изпраща сигнали, които днес в никакъв случай не бива да пренебрегваме, защото тя разполага с всичко, за да помогне на нас, хората, да се върнем към първоизворите, да придобием сила и здраве. За да се запази животът, хората трябва да се обединят. И преди всичко да обединят умовете си заради своето собствено благо. И такива съмишленици има. Те са компанията, която аз създадох. Защото Vision означава поглед. Нов поглед към света. Тук са събрани хора, чиято мисия е да направят всичко по силите си за разрешаване на проблемите, грозящи всеки човек по-отделно и цялото човечество. Това са съмишленици, чието дълг е да създадат нравствено и физически здраво общество от хора, обединени от духовни и културни ценности. Днес хората съзнателно се обръщат към здравословния начин на живот, защото разбират, че това е единственият начин да запазят живота си, поддържайки и регулирайки функциите на организма. В нашия век човекът има огромен опит в използването на природните ресурси, съвместявайки го с високите технологии на нашето време. Нашата компания Vision International People Group, заема лидерско място в областта на
производството и разпространението на продукти, съдържащи липсващите хранителни елементи, а именно обогатителите, биологично активните хранителни добавки. Освен тях, ние разполагаме с лечебна козметика, която заедно с биологично активните добавки позволява да се погрижим за здравето си. Ще ви разкрием тайната на успеха, която се крие в щателен подбор на всеки елемент, както и в производствените технологии, отговарящи на най-високите качествени стандарти. Свръхмодерните технологии ни позволяват да проверим качеството на суровините на биомолекулярно ниво. Днес виждаме, че няма предел за съвършенството на този процес. Ние вземаме от растението най-ценното, най-необходимото, най-здравото и го съхраняваме при всички производствени етапи, получавайки необикновен, наистина фантастичен резултат във вид на краен продукт, произвеждан в нашата компания. Днес великолепното качество на биологично активните ни хранителни добавки и козметичните средства на компания Vision са широко известни и се ползват със заслуженото признание от стотици хиляди хора. В град Отърфорд, в Ирландия, набира обороти нашата гордост. Заводът Нутрифарма, създаден съвместно от компания Vision и от прочутата в Европа френска фабрика Аркофарма. В този завод се раждат продуктите на компания Vision, при производството на които се използват най-революционните, най-съвременните, най-съвършените технологии. Vision е не само продукт, който запазва здравето. Vision е продукт, който удължава живота. Но и това не е всичко. Това е професия, която дава възможност на хората да спечелят пари. Хората, получили прекрасни резултати при приемането на продукта, започват да разказват за него. Така за продукта научават и други. Именно така се разпространяват нашите продукти. Затова компанията ни стремително се развива, откривайки нови филиали в различни страни. Днес сме представени в Англия, Италия, Русия, Украйна, в Казахстан и в Литва. За своята работа дистрибуторите на Vision получават гарантирано възнаграждение, което се формира по две линии. Първо, това е единна, универсална отстъпка от цената в размер на 40% от продуктите, които дистрибуторите получават от компанията. Второ, това е революционната маркетингова стратегия, чието комисионни могат да представляват до 56% от оборота на собствената дистрибуторска мрежа. За да бъде ефективна и удобна работата на дистрибуторите във всяка страна, където е открито официално представителство на компанията, съществува цяла система от служби, чието предназначение е да осигури на дистрибуторите всичко необходимо за работата им. Тази система се състои от множество отдели. Отдели, откъдето дистрибуторите могат да се снабдяват с продукти, както и най-важният отдел в нашата компания, който наричаме ОРД – Отдел за работа с дистрибуторите. Неговата задача е да осигурява всяческа информационна и организационна помощ на дистрибуторите в тяхната работа. Именно там дистрибуторите могат да получат информация за състоянието на своята дистрибуторска мрежа, да получат отговор на въпроси от медицински, юридически, етичен и от всякакъв друг характер. Революционните интернет технологии, внедрени от компанията, позволяват на дистрибуторите да извършват виртуално представяне на продуктите. Това е супер съвременна, бих казал свръхсъвременна технология, която дава възможност на дистрибутора, без да напуска дома си, да поръча продукти, да ги плати по електронен път чрез интернет сайта на компанията. Едновременно с това той може да провери парите на своята виртуална сметка, да провери генеалогичното дърво на своята дистрибуторска мрежа, т.е. да види какво става с дистрибуторите, които стоят под него и то в реално време. Институтът за лидерство и спонсорство е едно от най-важните средства за работа на компанията. Всеки дистрибутор
има свой спонсор. Това е човек, към когото той винаги може да се обърне за помощ. От високите нравствени качества на спонсора изцяло зависи успехът на компанията и на нейните дистрибутори. Работата в една компания е невъзможна без мъдро и дълновидно ръководство. И компанията ни има такова ръководство. Това ръководство се представлява и се осъществява от съвета на директорите на компанията Vision International People Group. Съвместно с най-добрите дистрибутори, топ лидерите на компанията, съвместно с всички онези, които наистина се явяват значими за постигнатото до днес в света на мрежовия бизнес. Всички дистрибутори в света познават тези хора. Те са известни и с тях се гордеят. Това е нашият диамантен екип. Това са топ лидерите, лидерите с най-висока квалификация, чието имена изгарят, чието имена вдъхновяват, чието имена предизвикват, чието имена мобилизират. Именно това е диамантеният екип на компания Vision International People Group. Работата във Vision позволява на дистрибутора максимално да разкрие своя творчески потенциал, без да потъне в рутината на скучното ежедневие. Много важен аспект в работата на компанията е обучението на дистрибуторите. То е необходимо, за да може всеки дошъл в компанията да получи пълен набор знания и умения, принципи и инструменти за успешното прилагане на своя бизнес. В компанията имаме поговорка, която е известна на всички. Всички знаем, че който и да е изхабен молив е по-остър от паметта ни. В компанията непрекъснато се провеждат всевъзможни мероприятия, обучения, семинари, обиколки на лидерите, обиколки на диамантения екип, обиколки на председателя на съвета на директорите на компанията. Затова с увереност можем да кажем, че Vision е едно семейство, където хората умеят да работят, да си помагат взаимно, където се радват на успехите на другите, където всички заедно почиват. Популяризирането на културата и здравословния начин на живот става чрез участието в духовния живот на обществото. Важно е в това семейство хората да знаят какво е това помощ и да умеят да помагат. И за това компанията се занимава с благотворителност. Съвместно с големи организации като Червеният кръст. Нашата компания помага на децата, на инвалидите, на възрастните, на ветерани от войните и на всички, които днес са изпаднали в беда. Но заедно с това, компанията активно участва в живота на страната, в обществения живот, провеждайки различни културни акции. Ето защо нашата компания е цял един свят. Едно единно семейство. Тя представлява новия поглед от съмишленици и ние справо се гордеем с това. Желая ви добро и щастие, дълголетие и здраве на вас и близките ви и на всички, които са ви скъпи. Нека в живота си имате много добри приятели, които ще намерите в дружното, необикновено щастливо семейство на Vision International People Group. Vision означава престиж. Това е полет. Защо мълчиш, ако сърцето ти пее? Vision, това са приятелите. Vision е нашето семейство. Ако Vision живее, значи и аз съм щастлив. Vision означава престиж. Vision са приятелите. Vision е мотив, за да запеем с теб. Vision е дело за всеки. И ще ви кажа, без да крия, ако Vision има успех, и аз ще бъда щастлив. Будет Vision успех, буду счастлив и я.